моят персонаж е един много странен кибик, който го има навсякъде. Това е кибика, който седи в училищния двор. Във всяко едно училище съм сигурен, че има до ден днешен такива кибици, които те не са нито са учители, нито са ученици. Те са минали, но те са също резултат на този целия конфликт и то кофти резултата. Защото той шматарок преди време е бил мачкан, потискан и сега му е момента на него да толкова му се набило в глупавицата, че това му е фикс идеята да сега да изпъкне по някакъв начин. Аз съм Ники Стеноев, виждали сте ме, гледали сте ме преди много десетилетия в Полет над нощта 2, където беше Георги Любенов. И ето доказателство, че земята е кръгла, особено България, София. Сега пак съм в предаване, което е и Георги Любенов, всъщност това е неговото предаване. Там имам рубрика, но много-много обичам да се изявявам, естествено, основно като актьор. Така че, освен нещата, които сте гледали до момента като актьор, като артист, Ларева, ще ме гледате през 2021 като Гогата в портала. В номер едно кастинга... Ами, ролята наистина е много интересна и аз съм изключително благодарен, че ми се довериха за това нещо, защото тогава вече бях, както се казва, нали, като актьор, типизиран, штампован. Тоест, не смелите продуценти не обичат да рискуват и обичат каквото си знае, едно си баба знае, едно си баба бае. Тоест, като знаеш, че той е пича готин за смешни и готини комедийни роли, това ще е. Не обичат да рискуват. Но пък тук продуцентите и режисьора най-вече поеха този риск с моя персонаж Изтрещелия, който си има име, но няма да кажа. Изтрещелия, който той, окей, той е забавен, симпатичен персонаж, но е много, много пластов и това беше супер интересно за мен като актьор. Чувате ли? Не чуваме. Чувате ли как бие сърцето? Братлета, ние сме семейство. Това е смисъла на всичко, разбирате ли? И сме тук, за да защитим своя дом. Това е братлета. Това ли му викаш дом? Кажи бе, тебе те питам, това ли му викаш дом? Вън. Всички вън! Вън бе! Ясно. И ти, дай телефона и чук. Ай, бутнете малко. Казвам, че той е актуален филма, но в случая изразните средства минават през социалките и през другите по-лесни достъпни неща в интернет, което пак не знам, със сигурност не е добро, защото тогава, по това време не беше много давна филма, не е много-много стар, но много бързо се развиват нещата. Тогава конфликтите, ситуациите, изграждането на характерите беше малко по-физикли, деца каза, т.е. по-физически от първо лице. Сега нещата са още по-заблудени и завалирани в интернета и в социалките. Затова е още по-отговорна ролята на родителите. Не мога да кажа, че един персонаж оттам е близък до мене като ученик, по-скоро нещо комплексно, но в никакъв случай не е персонажа, който играе. Изтрещелия няма общо с мен, като ученик. Това е БНТ, домът на българското кино. Слушайте и подкаста «Домът на българското кино». Впечатляващи истории от снимачната площадка. Епизодите са достъпни в големите платформи за подкасти, както и на сайтовете на Българската национална телевизия.